Бал на жълтата роза. 8 юни София. Благотворителна кауза. И аз искам да се трудя. В помощ на жените в социална изолация. За информация 02 988 03 40. Една вълшебна приказка за любовта от далечна Индия. Любима, днес от 13 часа по BTV. Тема с продължение. И таксиметровите шофьори искат защита от побой. Наживо открили полицията бияча от Пловдив и ще има ли бунт на шофьорите. Разследване на хрътките. Масови грешки в лабораторни изследвания. Пациентите изгубени в резултатите. Кой контролира лабораториите и използват ли се стари консумативи? И още. Единственият обвиняем за отвличането и убийството на 17-годишната Мирослава от Перник проговори пред BTV. Хрътките. Събота 17:30. В България муковисцидозата, лечението на муковисцидозата е доста ограничено. Хората, които страдат от тази болест и техните близки, всъщност имат много сериозни проблеми. Сядаш, написвате писмо, това заболяване да бъде прието като клинична пътека, за да може да се помага на хората болни от тази болест. Аз се подписвам и се ангажирам лично да направя така, че то да достигне до новия здравен министър. Гледайте министъра на здравеопазването доктор Таня Андреева. Само в шоуто на Слави. Във вторник, 11 юни от 22:30.